След минутка посрещам при мен една имените певица и нейните внучки, които също вървят по нейните стъпки. Кои са те? Ще разберете след като чуем поздрава на момичетата към всички вас, прекрасните зрителки на всеки следобед. Народните певици Гуна Иванова и внучките Ива и Велислава Костадинови са мои гости. Здравейте и добре дошли и честит празник! Честит празник на вас и на всички жени българки! Прекрасни сте, между другото, и сега виждам колко голяма прилика имате, и то в усмивките, в това позитивно излъчване. Даже много... и русото подвежда, нали? Ушкем не прилича на мен, но много прилича. Уж не, но да, всъщност личи си, че имате връзка не само външно и визуално, знам, че имате много дълбока емоционална връзка. Така е. Всяка една от вас да ми каже какво, за вас, вашите внучки, какво са. Знам, че сте като тяхна майка, че сте ги гледала много като мънички. И че... Те си имат една прекрасна майка. Честит празник, Вили, и на теб. Благодаря ти за тези две прекрасни слънца, с които си ме дарила, ами те са светлината в моя житейски тунел. Моя житейски тунел, освен тунел и мелница, и те са светлината, те са ми надеждата, те са ми страховете, те са ми любовта, те са ми всичкото. Обичам ви. За вас не можем да кажем баба, няма да я наричаме така, за да не е нещо негативно. Знам, че я наричате гунчето, нали така? Аз особено, да. Велислава понякога си позволява да й казва баба, но тя така си го усеща, докато за мен тя си е гунче. И ти ме питаш, ни питаш, нали, коя, как се възприемаме. Освен баба, освен че ни е учителка, аз както казвам винаги и на сцената и в живота, тя за мен е и най-добра приятелка. Защото това е жената от семейството, с която мога така най-свободно да си споделям някакви неща. Дори повече, отколкото с майка ти. Ами понякога да. Или са за различни неща се съветваш с тях? За мен за всичко. С майка и за някои неща. Да, но и аз искам да отправя поздрав към мама по случай празника и да й благодаря за всичко, което е направила за нас, за това, че ни е отгледала, и да й кажа, че аз съм една наистина щастлива дъщеря, защото днес е ден на майката. Така е. Толкова хубаво да можем да го кажем за теб, какво е баба понякога и гунчето в други ситуации. За мен гунчето е голяма сила. Аз се уча от нея и съм много щастлива, че точно тя ми е баба. И заради това преспокойно така се обръщам към нея с бабо. Нали? Но те са ми абсолютно всичко. Аз израствам с тях. Те са ми голяма сила и съм им благодарна, че са винаги до мен в трудните моменти, в щастливите. Със сигурност баба ви е давала много съвети. Кои са най-ценните житейски? Запомнили ли сте някои нейни думи в, да речем, трудни моменти? Защото безспорно всеки има такива в живота си. Казахте, че тя ви е подкрепа, опора, сила. Аз помня на лошия никога с лошо. Винаги с добро. Например, това е едното. Да. Другото е никога да не се отказваме и да се бориме, защото живота в днешно време е доста труден. И тя е минала доста голям път, голям опит,
И аз лично най-много, нали, от това взимам пример. Виждам, че ви е много хубаво да чувате тези думи, но вие не ги чувате за първи път. О, ние като си се събереме трите, често си го правиме. Така, правиме си взаимно комплименти, казваме си нещата, които изпитваме една към друга. Така че, тук даже са скромни. А вие какво научихте от тях? Защото знам, че процес е двупосочен. Както родителите, бабите и дядовците учат от децата и внуците, така и обратно. Ами, те са по-добрички някак си от мен. И сякаш ми... Аз след определено време бях много деликатна. Бях в отношенията към хората, в изразни средства, във всичко бях много по-друга. След житейската мелница, след страшния съд, просто аз станах една... Защитавам се с някакви особени реакции, които не са ми били, не са били моите реакции преди това. И от тях се научих, че трябва да бъда малко по-добричка. Хайде да си поговорим за това, че вървите, всяка една има и друга професия, но вървите по стъпките на вашата баба. Как се случи това? Спомняте ли си точния момент? Вие сте отраснали с музика, с песни, предполагам много ви е пяла като манички. О, да, да, разбира се. Всеки път, когато ни е приспивала, различна песен ни е запявала. Кава свири Катерино Моме са тези, които, нали, така най-много си спомням. Но съвсем непринудено се случват нещата. Просто ние сме израснали с тези песни. Тя още от малки, заедно с нея сме ходили по репетиции. И леко по леко, научавайки репертуара, по едно време си запяхме и в Софийската група, защото тя имаше доста групи. И в Перник, и в Вакарел, и къде ли не. И всъщност така започнахме с групово изпълнение. Даже аз си спомням втори глас винаги, Велислава първи. Да. Аз в началото се сърдех малко, звучеше ми втори глас. Защо обидно. Втори глас? Защо да не съм втора цигулка? Да. Но всъщност тя тогава ме убеди, че това втори глас не си втора цигулка, напротив. Има точно си... обратното. Да, защото си много музикална, така ми каза. Да. И така, съвсем спонтанно. Аз, например, завърших финансово-стопанската гимназия, но може би към края, към 12-ти клас, вече така по-сериозно, айде да запишеме тази песен, айде да направим клип, ама чисто и просто е така да си се разпространява фолклора. Тя нещо забравя един отрязък от детското им творчество. И Велислава ни изненада на 6 годинки беше. Аз представям групата на един фестивал, няма да го кажа да не правя реклама, но представям групата. Изведнъж разбирам, че Велислава се явява самостоятелно от нейната детска градина и Велислава спечели награда. Ама с костюма му, с аранжимента му, всичко. И аз бях много приятно изненадана. Още по-приятно ме изненадаха в деня, в който станаха и двете и застанаха заедно с другите деца. И бяха само на 10 и 12 годинки, или по-малки бяха, когато направихме запис на Море пиле, Славей пиле. И сега, като я пусна в мрежата тази песен, страшно много се харесва, защото те са много сладки деца да пеят такива куклички и с такова чувство пеят Море пиле, Славей пиле, Велислава. Само дето не заплакваме, така с жестове, така внушават всичко какво се е случвало. Да. Това е песента, която най-много ни е накарала да заобичаме фолклора, особено Велислава. И на мен лично да тя ми е любима. Това ми е първата любима народна песен. Тя, Велислава, ми зададе въпроса в групата, в която работехме. Може ли да ни обясниш за какво се пее в тази песен? Защото аз с тях сами никога не съм я пяла. В групите пеят тези песни. И аз казвам, че това е песен, родена за следствие събитията в Закрушевската република, че така се борили хората. И каквото е останало да стърчи като зидове, като да то е било с топове преорано, че така останало едно завито в една пътека, че е продължило родъчета.
Това дете от тогава нататък, като се запее тая песен, ама такива огромни сълзи почва да рони. Да. Явно е важно да се пее за гърлото, сърце, явно да. На това сте ги научили. Разкажете ни малко повече за вас извън музиката, защото ти спомена, че всъщност си завършила бакалавър, сега знам, че си записала и магистратура в УНСС. Ще се ориентираш ли към професията, свързана с образованието ти, или по-скоро музиката е това, което те влече, въпреки че знам, че баба не е много за това. Да, така е. Аз мисля, че мога да направя баланс. Да си пееш, ти е финансист, примерно. Ами да. Аз и в момента го правя. И успявам да балансирам и преди с училище, и с университета, бакалавърската степен, и сега магистърската. Нищо до този момент не ме е спряло да си... Едното просто не пречи на другото. Поемаме участия. Скоро се върнахме от Горна Оряховица. След това правец. В същото време работя, уча. Всичко правя. И не ми пречи. Може би това е, защото наистина ми е изключително приятно. И явно сте дисциплинирани. Си... Нещо, което явно са ви... Те буквално вървят по моя път. Mm-hmm. Аз работех в бюро по научна организация в завод Стомана. Сега преди беше завод Ленин. На 12 000 работника са били и аз познавах проблемите на всеко работно място. Беше една научна работа, нали? И бях много доволна. Даже казах, аз повече няма какво да искам от този живот. Но паралелно с това, аз се водих във всички културни институти в Перник, а те бяха 5 на брой, се водих на хонорар. Отделно бях една на концертна дирекция, защото ми се обаждат от концертна дирекция. Гунче, днеска в 2 часа имаш концерт там, в 4 часа там, в 6 там, 10 там и така. Имаш 5 човека, събирай ги. Имаш оперета, да кажем, нали, оперетна двойка, хумор, това. И аз съответно организирах и правих и тичах и просто носех всички дини по една мишница. Странно развитие. Имате си пеща актриса, между другото. Да. Разкажи ни за твоите успехи. Знам, че ти учиш в НАТВИС, в класа на Стефан Данилов, но имало преподаватели, които са те спирали от музиката за сметка на актьорството. Точно така и заради това станах част от класът на професор Стефан Данаилов. Много му благодаря за всичко, което прави за мен и като цяло, нали, за нашия клас, защото той ни е като втори баща, така се държи с нас. Уча втори курс. Искаш да си балансираш и двете неща, не искаш да се фокусираш в музиката или в актьорството, само единствено. Или все още се ориентираш? Ми, не. Пеенето винаги за мен е било на първо място и ще си остане. Сега ще ги балансирам нещата, ще пробвам къде може би най-добре тя ще... Тя носи 3 дини под една мишница. Тя освен че пее и актриса и така, тя и ходи по ревюта. Продължавай нататък. Да. Изглежда като фотомодел, топ модел. Да. И това стана като хоби, то много така естествено тръгна. А това е третото наистина, което правя, но всичко го правя с удоволствие и нямам нещо, което да кажа, че е на първо място и че ми най-харесва. Да, просто това е едно изкуство, всичко е много близко едно до друго. Много ви беше успешна миналата година. Награди, албум. Всъщност това е първият ви самостоятелен албум, нали така? Да, това е първият ни самостоятелен албум. Не ме давай, мила майко. Всъщност това е... Много ти благодаря. Да, това е подарък за днешния празник, за теб. Благодаря. Надяваме се да ти хареса. Първи самостоятелен албум, наша голяма гордост. Много така труд и постоянство в това. Което явно е тайната на успеха. За финал, да. Знам, че имате много хубав личен юбилей през лятото, който ще прерасне в професионален празник. За това празник. Няма и да се яват на тоя Пирин Фолк, защото ни предстои това голямо мероприятие, моят юбилей. 120 години, винаги до сега казвах 100, ама вече са 120. Сещайте се защо. Заповядайте на 30 октомври в зала 1 на НДК. Много изненади, много красиви моменти ще има, само да сме живи и здрави. Дали мога да благодаря на нашите издатели в ефир, защото без тях нито аз щях да съм тази Гуна Иванова, която съм в момента, нито Ивка и Велислава щяха да са това, което са.
Благодаря ви, мили приятели от Ара и Диапазон. С поклон ви благодаря. Никога няма да ви предадем. Толкова хубав финал. Много ви благодаря, че така ме допуснахте в личния си свят. Пожелавам ви много хубав празник. Благодарим. И още много хубави моменти. Но за финал мога ли да ви помоля да ми изпеете нещо мъничко, ако сте в настроение? Да, разбира се. Добре. Разцъфтела ружа в градина лена ружата, славей сладко пее прокледа. Прекрасни сте. Много ви благодаря още веднъж. Всички, които се обичат, да бъдат благословени. Които още нямат обич, да я намерят. Дано. Присъединявам се и аз към тези хубави пожелания. Да. Още веднъж ви благодаря. И ние благодарим за поканата. А вие останете с нас, защото до 17 часа предстоят още много интересни теми. Вижте ги. Във всеки следобед ще видите още. Представяме ви жените, които прославиха България, но останаха извън светлините на прожекторите. Къде е днес най-гъвкавата на планетата, Вилико Жухарова, която доскоро радваше публиката с таланта и уменията си? Захвърли ли патериците след дългото боледуване? И какво си спомня от златните години на сцената? Жаблянова гостува на жената Каучук. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа.